Това е трета инспекция на Северния плаж от началото на летния туристически сезон. Освен водата се проверяваше и изискването за осигуряване на 50% свободен достъп до плажната ивица. 63 съвместни проверки са направили РИОСВ, Бургас и Варна. С рези непрекъснато проверяваме. Те взимат пробите от морето. Ние от друга страна изискахме да се провери дали заведенията, които виждаме на територията на морския плаж, са заустени в канализацията на в съответната канализация. Това, което установихме, е, че няма заведения, които да имат нерегламентирано заустване. От Министерството на туризма проследиха и дали има указателни табели по плажа. Регулярните проверки на водата са на 2 седмици, освен ако няма подадени сигнали. Пробите, които са изследвани, са 222 от началото на годината. Проверени са 83 плажа, 47 зони за къпане. В тези 47 зони за къпане, които са определени, всъщност ние сме установили в 48% отлично качество на водите и в останалите 52% сме установили добро качество. Четирите плажа, които миналата година имаха проблеми с мръсната вода, тази година са чисти. И проблеми няма никъде. Започва пречиствателната станция с модернизация на Приморско, Китин, подписане договора. Така че за следващото лято ще бъде прекрасно. Това лято е добре, нямаме превишение никъде. 17 са каналопомпените станции в Слънчев бряг, Несебър и Тънково, които припомпват водите в новата пречиствателна станция на Равда. От екоинспекцията уточниха, че предстои по същия начин да се отвеждат и водите на Ахелой и Каблешково.